Фанахме сигурно над 100 риби. Къде бе? Къде бе? Никой не ни фаща. Абе ти не пускаш ли клипове по YouTube? Здравейте, твичери! В момента е 3 часа. Намираме се на плаж Градина. Чакаме един от най-върлите фенове на канала, с който ще ходим за гостур. Вместо ходим някъде на морето, отиваме за риба на един гил, който се намира на 80-100 км от тук. И това, ако не е рибарска лудост, вместо да седиш да се печеш на морето или на басейна, а вместо това ходиш някъде на тиняците. Нашето е по-лесно състояние, хора. Ай! Маха с опашка. Ей там хищник. Още не съм пуснал дрона, ти ги почина. Да си го сложиш в магазина или в стаята. Да. А това ти е за риболов. А, благодарско. Като в сейф си ги служи от тия моски. Че... Да не се къст. Да ми аз едно цеце, е това го нямаш 100%. А 70-ка като цяло нямам. Да. Е, мерси много. Що кленцето? Как се е зашило? Да, е тук отпреди. А, не знам. Да, е то абсолютно същия калибър. Си едно сме за зарган. Сина ти нанискаш и аквариумни штучки. Ей, това е перфектно за аквариум, човек. Ама е оборената. Айде, ма змиорки. И крокодилче. Кустурова. Кустурова. Не си това пусна. Пусна ваз, бе, брат. Е, бати батката. Е, метах за големо и излезна голема. Я гледай каква батка, бе, брато. И то излезна на крил. Той направо се втурнал към воблера. Да, бе, как. Да, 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 ама хубав, хубав. Даже май лайта ще остава в колата. О, воблер ги пори обаче. И аз фанах една от твоите. Беше време. Ей, тази я носа за София, брат. Перфектната, перфектната, разбираш. Трябва я да я гледам. Той е малкия, ще си изкефи много. Бист, бист. Трябва верно увеличиме дълбочината, защото тук... Ма интересно, тоя костур големия как излезна между тие. Да, ще увелича воблери. Това ми е костурски, ама тие щуклета са топа на топа. Абе, а ние не може ли да завъртим оттам? Виж как са острови оттам, колко е по-хубаво. Първо, че дърветата са по-близо до брега и второ, виж там има на остров, че един нос. Там изглежда много по-интересно, отколкото тук. Така като го усещам как набива мая костурче. Обаче дребно, защото скалда почти не го усеща. Бари го на... Е, няма, аз излакомих. Просто махнах лайта, за да бия големите. Не, костурляк. То се е по-нормален. Не е точно от прозрачните. Другия път трябва да вземеш Аделин да ги накъса. Сам махнем от пътя. Латко, аз... Очаквах солидна штука, разбираш, аз затова така я дърнах, че не видели, че отскочи половин метър, очаквах штука кило. Оголемих им воблера на хамакурото. Оплеко. Снимаме на рибачи. Его пръч. То се е стандарт. Вали, его е това. Това е много добър. Е такива пръчлета и дебели, тусти. Какво викаш да ги пробваме на силикони? Ох, батко! Леле, стига бе, брат! Откачи си! Тая въдица му откачи дзорулека, ама беше добър. Ай, го фанах на камерата как удари. Много го напънах, брат. Въдицата ми не е за костур. Набарахме ли ги? И директно, ама то е хубав. Стикан, че направо го. Направо го взима гол след гол. Откачи ли ти се на те? Хора, набарахме ги и стана нещо страшно от костурляци. Връщай ги от другата страна, да не ни плашат тия, чули? А, знаеш как го взимат, брат? Даже не го и движат. Е, така, нека да го фурлям финиша.
само чакам и почват да го дърлят. Ей, гледай. Човек направо и дърпа въйцата от ръцете. Аз даже нищо не му и правя, да видиш, само го паща и дърпа въйцата от ръцете. Ох, котио! Уу, то е хубав, бе, брат. Хора, набарахме ги. Его то е бая толст костюр, виж. Удари ли ти я? Виждам аз, нали, при мен. И то го прецаках. Я верно ги фаща и тия, да не ги пускаме тук. Удари ли, бе? Браво, бе. Глед, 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 глед. Бам, бам, бам. Как го взе, братле? Е, ван си кеп. Оуин. Костюр след костюр. Право в десетка. Глед, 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 братле. Не, не истина просто, брат. Какво стана, бе? И закачи ми се в нещо, да? Ей, гъта гадска, брат. Инвикто, я го вземи. Да, даже и двете въйци, и тая яре, леле, брат, това тупалка. Набарахме ги. Яки тупалки, само кълват нон-стоп. Само им мятам. Оставям го да падне до дъното. И в момента, в който падне, леко го притлъзвам. Не го тичвам, не го правя нищо. Леко го притлъзвам, те буквално го взимат. Ето, гледайте се. Ето, почва да удря върха. Виждате ли, даже не мърдам. И чакам най-едрия от пасажа. О, ха-ха, направо взимат въйците. Направо взимат въйците. Гледайте какво става се. Долу ври от костюр в момента. Глед, глед. Даже го беше лапнал в момента. Яката костурщина и то. Гледайте за какви костури става, просто никак не са малки, направо е зверската работа, братче. Гол след гол, е баси кефа, хора. Е, тука скочи нещо. Я да го видим тука. Има ли костури? Направо е лудница, хора. Няма какво да спирам камерата, това е гол след гол. Да, да, риба беше, риба беше. Риба беше, въобще е мазало. Ау, изяде ми опашката, гъта гадска. Я да видим без опашка. Сега ще взема лайта, хора, да видите какво става. Гледайте, само искам да видите върха. Още ли е тук, още е тук. Направо завря от риби хората, хора да ги търсят с лодката. Ние ги набарахме на брега и е гол след гол. Уха! Цък, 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 ба, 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 ба. Батко и то само някакви батки, гледай какво става просто. Само батки, братле. Ски. Сменяме въдицата, хора, няма тия костури, ще е страшен кеф да се ловят с тая, а след малко даже сменям и с ареала, който е 1.4 и ще е още по-голям кеф. Видя ли, бе, усета ми не ме излъга. Не познавам язовира, ма знам къде да отида. Така беше и миналия път със штуките. Ау! Буца ли, бе? Буцанин, нали? Браво, бе. Почвам и аз. Почвам и аз. Въебиш, въебиш. Бъй, това кое беше, бе? Кое? Това сом ли беше, брат? Кое, бе? Глед, глед, те са отгоре, братле. Дигна костура, човек, нещо направо голямо дори зад него. Стига, бе. Да, бе, тук, бе. Смол! Стига, бе. Да, бе, да... Бат! Брат, глед, какво става с лайта, бе? Той направо ми... Направо ми чупи въдицата, братле. Майко, ти затова ли го забави, бе? Сом ли ти дигна? Видя ли го на камерата? Е, бати кефа, братле. Как сгъва инвикта, наистина просто. Глед какво ста. Глед, глед, глед. Аз със калда даже не съм изпитвал кеф, бе. Вой, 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 вой. Глед, ама то ми, то взима отгоре, бе, братле. Буца. То буца ли е, бе? Ай, не, виж какъв е дебел. Пластак. Я го дигни за пред камерата. Браво, бе, брат. Ще му влезе в устата. Дали не? Дай пет. Е, това е. Е, има да има. Гледай, гледай, гледай. Брат, не дава да падне, разбираш. Гледай, гледай, гледай се. Буи. Как глед, глед. Так, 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 так. Направо през дръжката. Като е в покой го взима. Е, сами седи долу и сега го клопва, виж. Клоп, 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 клоп. Да, виж какво кълва за човек. Буи, добре. Виж какво кълва, докато беше в долу. Да, бе, докато. Гледай кастан. Се чупи, братле. Може да се откачи. Чупе дебел, пак. Чупе дебел, пак. Абе, па те тия от лодките, да ги гледахме с снимките. Те са по-малки. Убиха някакви пинюги, бе. А
Тук май са по цялото поречие. Ти гледам, че ги ловиш наблизко, аз надалече. Да, аз съм и тук до храста и да го виждаш. Това е... Оу, как натисна, брат! Брат! Това е от твоята кутия, джендърски сликон. Кутия на Savage Gear. Savage Gear кутията. Лудница, лудница. Вижте каква бабалюшка яка. Аз сменям стратегията, слагам още по-голям силикон. 9 см, за да отсеят дребосъците. Въдицата носи и двойка фиш, така че не е проблем. Само искам да видите върха се. Дали ще удари на тоя големия. Да, дали па няма. Гледай какво па. Да, дали па няма. Откачи се. Майко, брат. Дразнат ме друг път. Ей, го е. Може да имаш ефект да ти кажа. Ударил на стафида. Къде отзада? Ей, скриха са. 4-5 костура зад него. А, чай, че ме притесни да не е сом, я? Ти ги ловиш на джендърс канибал ли? Да, то... Като на фидер, братле. Вече го удари. Той гледай кога го направи. Направо обърнаха кукута. От бой, да. Не, спря, гледай сега, гледай пак. Тук откача се, той има голям врат, гледай кога го направи. Направо обърнаха кукута. От бой, да. Буквално взимат на всичко, което им метнете, хора. Не е толкова значение от примамката. Е, сега спринал съм на ратлин. Тото ми прави кеф, е, сега тръгвам да го върта. Два пъти го потупвам и... Магическото двойно потупване и ги почва. Направо е разбивация. Как ги разгони, братле? Ратлина обаче как ги забива, просто наистина. С двете куки и нямат много къде да мърдат. Абе, идвай си метай тук, къде са рибите. Че след малко ще свърши мача. Даже го гледам, че свършва. Или пък не. Значи оставяте цикадата да падне додолу, тръгвате да я водите и два пъти, три пъти я притръсвате. И ето, брат, това е нещо голямо. Май беше тук това, брат. Не е голямо, а просто се закачи някакси настрани. Е, сега го влача. Три пъти се заби. Направо го ударило, може да има още един. Е, добре, че дойдох да ти покажа спота. То са и много вимна пупка, брат. Да. Ди, как го сгъна, брат. Гледай, тази пръчка става права. Охо. И направо сгъва пръчката от дръжката. В бързината най-индианското слагане на силикон. На кука. На Jackson Reaction бомба. 5 грама, идеално за въдицата. А, гледай са. Комбо пиадели. Преди малко с ратлина, сега с цикатката. Оставяте я до дъното и пак по същия начин. Цък-цък. Цък-цък. Буквално взима на всичко. Няма какво се лъжим. В момента, в който набарате така активни костури, взимат на абсолютно всичко. Просто е макс кеф да ги ловите на каквото ви падне. Опа. Рядко се случва. Той ги здранча. Гол след гол. Уха! Туп! Ух, как ме натисна. Те си тук до дървото, бе, брат. Да, тя май гнява. Навътре ги няма, е тука се бият. Поря ги, катриби ги поря. Те жалко, че това се случва веднъж в живота. Хора, сменям въдицата, слагам Areal New, 1 до 4 грама. И сега ще стане пуцепфацио. Слагам едно фишче, което е с 3 грама глава. Е, сега ако удари риба, ще е много интересно с тази пеперударка, така им викам аз. Гле. Това е едно от 4. Бие ми! Ти луд ли си, брат? Няма такъв кеф, то направо ми взима въдицата от ръцете. А гледай го, а то даже от малките, видели по причини. Излъх, не е дребен. Избяга, но всичко е точно. Продължаваме риболова с пеперударки. Хоп! И сега гледайте какво става. Няма такъв кеф, човек. Все едно ти дърпа въдицата от ръката, гледай. Цак, цак, цак. И се почва. Въдицата напред, прав ъгъл. Е, това вече е бейби. Избяга. Това ще имаме застреля. По-навътре се, човек. Взимат веднага. Закачих обаче, докато го вода като примамка, човек. Гледай. Отзад са хиляди, братле.
кажеш как? Какво ще кажеш, как се усеща с тази пръчка? Тя е уникална за тия дребните. Няма такъв кеф. Аз ако стоя 1 грам и ще задей. Фана ли го? А не. Аз повече кипя на въдицата, отколкото на рибата. По дъното, човек, отгоре са и изимат злобно. Нека е по средата са. Още един бъбалюш. Направо е разцепвация. Няма пробваме на попа, че би трябвало да излизат. Въпреки, че не атакуват. Кеф. Зелен, как взима аванси, брат. Вземи попър и пробе. Знаеш какъв кеф е на попър, брат. Вземи попър, това е уникално. Такова разцепване хора не е било никога, особено на такъв ултралайт, голям кеф, никога не съм ловил толкова едри костури на такъв ултралайт, страшен кеф, направо попиляване, може би хванахме над 100, буквално над 100 костура и сега още продължават жегата и продължават да къват. Аре, ходим да ударим още някой. След този го следваха още 3-4, надявам се доста добре да се е видяло на подводната камера. Не записвам. Виж как го пуска, виж. Да. Ето, пичове, гледайте на попър колко е лесно и готино. Цак, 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 два пъти. Попката е отгоре. Той имитира горе-долу костур, който се храни. Тук за телефона искаш? Дай, батко, как взе. Да, такова. Не, е такъв. Дабъл. Пореден път, дабъл. Е, сега малко по-далече и гледайте сега. Пляк. Там скочи нещо голямо. Въдичката обаче е страшен кеф. Ето гледайте. Като акули са зад него. Просто трябва да им оцелите проводката. Пакът е така и нон-стоп. Явно трябва да плякате без да спирате. Ох, да! Малко им смених траекторията и веднага заби. И то хубав костурец. Гледай как го сдавят, бе, брат. Гледай как го сдавят. Не е истина просто. Уха, обаче това как го забива, братле. Това е една много интересна примамка, където и можеш двойно закачане да и правиш. И отгоре за гърба, и отстрани за устата. А им дали харесват пикото тия костури. Гледай какво става на повърхността. Ле. Майко, страшен кеф, бе, брат. За какво сти силикони, това е страшен кеф. След попъра вървеха 500 костура, гледай какво става. Тук нещо ги понаучи, я чая на там. Обаче тая въдичка, как мята това попърче, вратле? Па и си го води. Няма утралайт с тия топалки, направо е голям кеф. Еми аз нарочно им славам фишчета, вратле, да са по-големи. Глей са, ко става. Е, ние. Най-обичам така въдицата да прави прав ъгъл. Раирена батка. Стой, изи бой. Много приятно въдиче с титаниеви водачи, с много чувствителна бланка. Пък с този, точно този тип водачи на едно краче, това е едно наистина бюджетно решение за този тип водачи. Иначе въдиците почват по 600-700-800 лева. Тази е далеч по-ефтина от останалите, пък има същите компаки, направена от същите компоненти, както останалите по-скъпи въдици. И доставя наистина огромно удоволствие да се лови с нея. В момента, в който пропадне, гледайте какво прави върха. Само прави един оборот, втори оборот, два туича и вече костурчето е там. Обаче вече не взима толкова стръвно, брат. Малко поредяха. Не взимат на самото дъно. Слънцето вече е отгоре, а те не спират. Станаха малко по-капризни, но не спират да кълват, хора. Намерих на какво не кълват. На такова, на бяла тан. А, не, излъгахте и на това кълват. Значи тази пръчка из 4-5 грама глава ги мята. Добре бе, какво толкова се напичаш бе, брат, толкова ли си голям? Откачи се, но беше толкова голям, да, той се беше предал, братле. Ох, котио. Добре бе, брат, толкова ли нещо назлобеха, братле. Почнаха да се борят по-зверската. Напечки слънцето им дойде, пауъра, брат.
А не, не са по-големи от тия от преди малко. Сериозен пърч. Там нещо направо ме отсече. Е, това вече беше штука, брат. Жегата напече хора и костурите станаха по-капризни. Както се ловяха на всичко, което им хвърлим, така изведнъж последния един час пряха. Колегата тук почна да върти блесна, закачи едно щокле, но костур не успя да хвана. Аз успях да извадя 10 на финиша. Когато иска на всичко, взима на всичко. Когато не иска на нищо, не взима на нищо. Та тогава трябва да го провокирате и да намерите точната примамка. Когато никой на нищо не лови, точно това е момента да уцелите мамка и проводка съответно. Защото долу по дъното не искат да взимат, взимаха на равномерна проводка. Сега ще се пробвам да хванем още някой. Точно за това ви говорех с първото хвърляне. Е, парчовината. Редки са, преди малко взимаха, буквално без да правите нищо, те взимаха. Сега не е така. Трябва да се смени малко тактиката. Ево, вижте, то май зад него има ли некого? Има. Ево, вижте, си е даже и хубав. Най-хубав, я ли, каква окраска има. Ево, е, вижте как отдолу затискат го. Обаче то е дран от штука, брат. Какво викаш, да се махам от тук? Аз викам от тим от друга страна, къде е... Сома? Да. Нищо ли не хванахте? Никой! Верно ли? Две, три, няма, ни вътре деца не няма и те няма. Никой няма копа. Днеска нищо не сте хванали. Две риби. С лодката. Нищо, бе. Ама и другите ли лодки нищо не хванах? Да, бе, те са, бе, те нищо, бе. Няма, бе. Никой не ваща. Абе, ти не пускаш ли клипове по Йото? Пускам. Аз съм те виждал някъде към дико познавам. Ей, ти, бе, ти, бе. Петър ли беш? Мишо. На силикони, на фишове. И, на, и по едно време ловихме на всичко. Фанахме сигурно над 100 риби. Къде бе? Айде! На всичко взимаха. И на воблери, и на попари, на повърхността ги ловихме. Тук ли бе? Сега ще кажеш какво да фанем. Дай ще фанем вътре бе, една риба фанем. И още толкова фърлихме. Не е бал нищо и на нас риба риба. Лавиш костур. Не, това е батурта, е вари пъти батури. Това е хубаво. Това животинче кое? С по-тежка глава ларва. Е, с това си. Аз не го ги фаща Ванко, да, тия младите момчета. Той дето отговаря за лова, риболова тук грудо. Ти е тука Ванко. На ларва, е ти едно си имаш. Да, капитан, това вземе. На воблер. Само турбем такива, бе. На воблер. Абе, на всичко, на всичко, на всичко. Ей, не, тия по-пърчета, лоукърчета отгоре къде върват. Цяла кутия имам. И прави кеф. Пърчета отгоре къде върват. Цяла кутия имам. И прави кеф. Ето то отбега. Да, и това става. Ми не става, ама нищо не става. Ти да оттрепа, бе, няма бачка. Ти да оттрепа, бе, няма бачка. Виж, кога са по-капризни, е това къде ти го дадох. И само го тупаш с върха. Дали си ги виждал как правят така? Тук, тук, тук. Това е над 1000 лева. Не бе, това 85 лева. Тие са от тия от Русия. Ело, най-скъпата. Я взе и това, бе. Това умря. Сменихме място с костурите, сега ще пробваме штуките в тия дървета и да видим дали ще излезе някоя. Ще пробвам с въртележка. До! Първата! Как ме стресна, брат! Зе като голяма! Хора, до нас на 10 метра точно зад мен има щъркел и даже ни приближава. Не се отдалечавам и ни приближавам. Да ви го покажа. Ето. И залетя щъркел. Я? Е, да бе. По-голям зарган. Къде са големите штуци? Показвайте се. Хоп! Хоп! А, няма само ти да ги лувиш. Дабл страйк. Ей, тая каква е красива. Обаче нещо си е препълнила корема, брат. Хапнала е доволно. Дърпа му там от дървото. Костура. На Deadfall цвят пик. Аз ги усетих, шом удра един, после втори. Малки, да сложим метален повод, че преди малко една поедра излезе и налапа фишката.
Защото шега, шега, бебенце, бебенце, изведнъж излезне бабата и греда. Буквално метнах я в тия водорасли, забил съм куката на фиша в тялото и мятам направо през водораслите. Фак! Бе, това беше. Това не го видях, направо ме разпори. Изглежда като много приятно растение, но не е. Това е хубаво штука, а? Да. Хубаво е, брат. Та е добра. Ама не прегризи. Еми, дано. Я, я. Първата хубава штука. Браво. Първата истинска мерна штука. Не, не, на коса. Е, не съм вервал, че се радвам толкова на штука 300 грам. Първото не бебе штука, хора. Първата штука, която е мерна, е 35 цента. И сега хващахме само е такива, това е единствената читава штука, която до сега сме видяли. Елата, брат. Това е, хора, днешния излет приключи. Направо ги напукахме костурите, хванахме общо сигурно над 100 костура, а и повече. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да счупите subscribe бутона, абонирайте се, ако не сте го направили, така или иначе ще го направите следващия път или в някое друго готино видео, така че не струва нищо. Ударете червения бутон, сритайте камбанарията. Благодаря на всички, които пазаруват от twitchfishing.com, вие правите този канал възможен. Ударете един лайк и до следващото видео. Ай, чао!